Здравейте, сега ще ви покажа как да подпишете дадено приложение чрез програмата SyncTool. Отивате на E60 Mobile BG, сваляте самата програма на вашия компютър. Аз няма да я свалям, защото я имам вече свалена. Разархивирате в дадена папка, в случая E60 Mobile BG е моята папка, след която я стартирате от тази икона. Ако ползвате Windows 7 или Vista, изпълни като администратор. Тук въвеждате файла, който искате да подпишете. В случая нашия файл е тест. Тук трябва да въведете сертификата. Тук трябва да се добави кея, но той се добави автоматично, защото е в една и съща папка с сертификата. Тук се въвежда парола 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тук въвеждате папката, в която искате вече подписаният файл да се запамети. Натискате бутона Подпиши. И ако всичко сте изпълнили както трябва, излиза този прозорец, давате ОК. Тук ви попита дали искате да отворите папката, в която е вече подписаният файл. И ето го нашия файл, подписан и готов за инсталиране.